Добро утро! Аз съм Радо Савадгимян, вие сте с предаването Сутрин с нас. Драги зрители, надявам се да сте си сипали вашето кафе, вашия чай или онова, което пиете рано сутрин. Събудили сте си вашите зрелостници, които вчера, да кажем, положиха успешно, надявам се, своите матури. А всички онези пък, които вече са тръгнали на работа, ако имат някакво кътче, в което могат поне за мъничко да ни погледнат за около час, много ще се радвам. Защо? Защото днес съм ви приготвила невероятни изненади. Първият ми гост е, мога да кажа, една емблематична визитка за нашият град. Една от най-цветните личности, които всеки безкрайно много обича да среща. Както малките деца, така и възрастните хора. И винаги, когато я срещнем, тя просто е усмихната. Дава ни светлина, доброта и още нещо. Кой сега ни е на гости? Що е то? Веднага ви представям Елена Азалов. Добро утро. Добро утро. Много ти благодаря за поканата. Радост. Много ми е приятно, макар че толкова рано ти предава. Въпреки това, много нали? Много ви е хубаво в студиото и много уютно се чувствам. Благодаря. И аз много благодаря за това, че въпреки твоя натварен ден и ежедневието ти, което е наистина много натварено и с репетиции, и с спектакли, успя тази сутрин да станеш и да ни удостоиш с тази чест. Ех, стига, спри! Но това аз, е естествено. Да. Ние сме в разгара на сезона. Което си е... Да, да. Така. Но това е хубаво, така, държите човек, ден. Човек, да, събира енергия и работи. Разбира се. Каза. Много ми хареса, в предварителния разговор ми каза, ние сме като миньори. Едни такива като картици се чувстваме. Я ми кажи, защо така се възприемате повечето артисти? Ами, актьорският труд е наистина сравним с миньорския по много показатели, освен че работим на тъмно и в запрашени пространства. И си е доста, как да кажа, тежък. Тежък. Е. Тежък е, да. Да. Тежък. Физически и психически тежък труд. Да, да. Физически по-лесно се възстановяваш, а психически така, адреналина трудно се след това наваксва. А може ли да си остане в ролята? Много ми е интересно, предполагам, че на всички зрители, на всички хора, които ни гледат, ти си вече толкова години на сцената, артист с много опит и човек, който много често... Да кажем, сърцето му може да е на едно място, душата му на друго, но на сцената той трябва да е такъв. Да е целия. Да е целия, mm-hmm. да си е събрал. Mm-hmm. И ролята това, което изисква. Ами, какво да кажа? В какъв смисъл ме питаш, можеш ли да можеш останеш ли да, не, да, да останеш в ролята, в смисъл да не можеш да излезеш от нея, просто да си ами, останеш в нея. Имат, някакви такива... силни роли сте. Да, да. И имате много силни роли. Да, има такива случаи. Говорят се легенди за много големи актьори, на които им се е случвало след представление. Има някакъв такъв момент, когато ролята го изисква, защото ти се настройваш за тази роля, за да играеш не 15 минути преди да излезеш на сцената. Има роли, които изискват настройка дори от предишния ден. Поне при мен е така. Защото играеш различни представления и не можеш да си позволиш да си mm-hmm. само в една роля. Нали? До вечера играя, с нощи съм играла Казаларска царица, до вечера Слънчево с Грамотевици. Нали? Ти трябва да се пренастроиш. Но, например, след Казаларската царица, аз никога не мога... В смисъл, има един адреналин, който трябва да се успокои преди 2 часа нощем. Не мога да заспя. В смисъл, това са някакви неща от нашата професия, такива нормални. Така, като ми казваш... А пък, що се отнася до това ежедневието и това, което се случва на сцената, първото нещо, което научават актьорите за тази професия е, че трябва да оставиш калните си обувки навън, е казал Станиславски. Навън от театъра. В момента, в който влезеш, просто ти трябва да забравиш за твоите проблеми. И това също се учи, човек се учи на тези неща. А пък, що се отнася до опита, нали знаеш това, аз знам, че нищо не знам. Uh-huh. Знаеш за Зенон, за малкия кръг на знанието и за големия кръг на незнанието. Колкото повече знаеш, толкова по-малко знаеш. Това е закон. Така че аз не се чувствам изобщо опитна и със всяка нова роля за мен е нещо ново.
Много хубави неща казваш, но много ме натъжава един факт. Съвсем скоро, спомниш ли си, по телевизията, мисля, че дадаха, и не само по телевизията, навсякъде започна да се тиражира за акушерката, която така нареченото прегаряне или направи бърнаут. Mm-hmm. С бебенцето, което нарани и така mm-hmm. нататък. Една тъжна история, която обаче аз искам в момента да пренеса в нашия разговор във връзка с това натоварване при вас. И при вас има ли такова прегаряне? Човек може ли да прегори при вас, в смисъл вече до такава степен да се умори, че това да му навреди при артистите? Защото във всяка една професия, казват, може да се получи не само при акушерството, mm-hmm. но и във всяка една професия, свързана с хора, с работа, mm-hmm. може да се получи. Ами сигурно може, не знам. Пред очите ми не се е случвало такова mm-hmm. нещо, не мога да кажа. Сигурно е възможно. На мен психологията ми е много интересна и по някакъв начин нашата професия също е свързана, защото като работиш върху роля, нали се интересуваш mm-hmm. от всичко това. Ние също, за да влезеш в ролята. Да, по някакъв начин сме психолози, изследваме човешката душа и се интересувам много и чета в тази посока. Не знам, аз нямам мнение за това, което се случи. На мен това ми звучи и реално. Абсолютно. Че невъзможно да се да, случват такива да, неща. Да, на мен ми звучи и реално. А как почивате тогава? Кои са тези неща, които ви карат в един момент просто да си починете, да направите това нещо, което тази психика да изчистите, тази от това натварено ежедневие? Как почиваш, Елена? Аз почивам пасивно. А ти почивам да. Пасивно. Разкажи ни сега за твоето пасивно почиване. Моята пасивна почивка е с книжка в леглото. Ето това е моята почивка. И освен това, знаеш много добре, че няма природата не търпи празни mm-hmm. пространства. Трябва да занимаваш ума си с нещо друго, нещо в страни, за да можеш да се отдалиш, ако ти се налага от... Но, например, когато се работи върху някаква пиеса, тогава цялото ти внимание е там и нищо не може да го... Да отклони от там, да. А имаш ли си хобби? Предполагам, че много хора сега ще се попитат, тази дама има ли си хобби или театър е нейното хобби или въобще театър е нейният живот? Не, живот е нейният такова... театър. Да. И въобще... Нямам такова хоби. В различни моменти от живота ми съм се интересувала от различни неща. Но няма нещо, което определено да те търси постоянно и да върви след теб като хоби, което ти да търсиш. Не, за съжаление, няма. А като казах, живот е твой театър и театър е твой живот и твоята половинка също е в театъра и твоята дъщеря също е в театъра. Това как си го обясняваш? Въобще всички сте като че ли вашия филм на вашия живот е театъра. Най-голямата любов на всички ви. Ами, ние с Флори се срещнахме в театъра. Дъщеря ни си пишеше домашните в гримьорната и викаше писна ми да говорите за театър, но някакси сигурно това е нещо естествено. Тя просто е видяла, може би, модела. Тя с танци се занимава, mm-hmm. не точно с да театър, но с танцов театър. Тя е в НАТВИС, учи танцов театър, в класа на Ясен Вълчанов, Петя Стоилова. Чувства се много, много добре. Аз ти казах, като циганче в сладкарница. Много ми хареса това сравнение, като циганче в сладкарница. Да, значи наистина се чувства прекрасно. Аз доколкото знам се чувства добре. Тя освен тази специалност съвременни танцови техники, има още много други предмети, класически балет, учат актьорско майсторство. Аз знам, че правихте някакви неща заедно с Ана Мария на нашата сцена. Ана Мария я молим вече да ни помага в пластиката mm-hmm. за спектаклите. Тя направи пластика на последното представление на студията на Фори Слепите на Метерлинг. И така мисля, че много добре се справя като добре. Хореограф. Ще се върне ли Елена Ана Мария или ще продължи напред и няма да ни удостои? Това е съдба, не сте си го говорили това? Не, не сме говорили за нейните намерения. Мисля, че още много рано. Много е рано. Разбира има път да изверви. Избора е не е нас. Да, много една така клюкарски ми изглежда да ви попитаме сега тук в нашето студио. Абе, как успявате да се срещате с Фори? Само в театъра ли се виждате или имате време и за вас двамата само? Ние си имаме време за нас двамата. Ние си имаме традиция в къщи, която е още откакто бяхме гаджета. Сядаме си, нещо пием, кафенце, говориме си и това се случва всеки ден.
Всеки Божи ден, да, си отделяте по извън това театъра. Време. Mm-hmm. Извън театъра. Mm-hmm. Защото аз предполагам, че всички хора си мислят, че само в театъра се виждате, тъй като вие двамата сте нон-стоп в театъра. А вкъщи не може да се гледа. Да, вкъщи вече гледате да не се виждате. Не, ние имаме такъв изграден навик да си споделяме някакви неща вкъщи. Си го пазим. Даже не е на сила. Живееш човека, с който и работиш. Повечето имаше едни български поговорки, които се казват, че... Където се... Да. Че не трябва да... човека, с който живееш и да работиш, защото оттам тръгват вече големите проблеми. Ами ние някак много не обичаме двамата да играем заедно на сцената и в театъра, за съжаление, има едни такива разпределения. Идва режисьор, казва кой каква роля. Това се нарича разпределение на пиесата. И никак не ни е приятно, когато ни разпределят да играем семейство, защото не искаме да експлоатираме тези наши отношения в театъра, но пък си партнираме добре, в крайна сметка. И ние така мислим, като ваши зрители, ние така мислим. Разкажи ни малко повече, имаше премиера заедно с Иван Ласкин, на Иванов, на Чехов. Казваме, че все още не си видяла публиката, от която да, нямаш се обратната още. Връзка. Mm-hmm. Да. Но как бяха репетициите? Какво беше твоето усещане? Как ще се приеме? Ами, ние актьорите обичаме Шекспир, Чехов. Това са драматурзи, които всеки актьор чака и иска да се срещне с такава драматургия. Така че... Чехов е Чехов. Чехов си е Чехов. Чехов е Чехов и мисля, че беше много интересно за работа. Ти каза, че с него трябва човек да е много искрен, много истински. Много да, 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 той не допуска лъжа. Трябва да си искрен. Чехов е много дълбок и това е много, много, много хубаво. Можеш да мислиш много, когато работиш Чехов. Ти си била на сцената с доста артисти от цяла България. Има ли някое име, което е запомнящо се от теб, от което ти се учиш, или те може да са много имена, от които ти все още се учиш и обичаш да стоиш с тях на сцената? Ами, да, да, играла съм с много колеги, съм си партнирала. Как да кажа... Не мога да кажа в момента име. Аз се уча от всеки, от младите си колеги се уча, с които имам късмет да работя и да си партнирам и в момента в театъра, и други, които са били преди време, млади, по-млади, за съжаление, ние вече сме старите кокали, както се казва. В момента съм изключително развълнувана. От няколко дни ние започнахме репетиции с Йосиф Сърчаджиев, който е мой любим актьор. И аз не знам как ще работя с него, толкова много се вълнувам от това, че той ще бъде режисьор, госпожа министершата. Мисля, че към края на юни месец ние ще имаме някакъв завършен етап и на есен ще имаме премиера. Ще имаме и ние възможност да се насладим. Да. Да, нашата колежка Галя Александрова играе главната роля и още 18... как да кажа, артисти от трупата на театъра сме вътре. Така че почти цялата трупа. Ние оставаме с едно впечатление в това, че публиката много ви обича. При толкова много гостуващи театри в предварителния разговор си го говорихме. Залата все е пълна. Просто нямате почти билети, нямате празни пространства. Как си го обясняваш това? Ами, според мен е много трудно. Трудно е на директора ни, на хората, които се занимават с организация на представленията, защото пък други хора се занимават с организацията на други представления. Не е тайна, че билетите в Стара Загора за театър не се продават само на каса. Мисля, че е доста трудно. Миналия месец имаше много гостуващи представления в Стара Загора, в залата на операта, на синдикалния дом, на кукления театър. И на фона на това нещо ние също трябва да играем и трябва да се справяме. И се справяте. Надявам се, да. И се справяте, да. Това е. Но пък, както се казва, всяко зло за добро. Конкуренцията е нещо, което винаги те държи така изправени на ногти.
Няма лошо. Ма като че ли тези... ние си имаме театър, но тук не престават да идват гостуващи театри. Публиката ли става все по-голяма? Вие може би сте си я възпитали, както преди малко ти каза, тя да си ходи на театър. Ние сме си свикнали с театъра и затова и те идват, защото ние просто сме така възпитани да ходим. Да, и това е естествено. В Стара Загора публиката не може да гледа само Старозагорския театър. Тя трябва да види и други неща. Това е хубаво. Все пак да изгради и собственото си мнение. Разбира се. Ако надникнем зад кулисите над сцената, какво интересно се случва там, пикантно, което някакви пикантерийки нещо да ни кажеш. Кои са така най-големите пикантни неща, които май всеки зрител, заставащ от другата страна, му се иска да надникне. Бе, какво се там става отзаде? Тия хора как? Как да ти кажа, радост? Според мен никой няма представа какво се случва, как изглеждат актьорите зад кулиси. Ей, това им се иска, според мен, да, защото те виждат те другите. Защото ние стоим преди представление, зад кулиси, заредени сме, заредени, готови, минава помощник режисьор, казва за начало на представление, всички сме готови, вълнуваме се, очакваме да дойде инспектор салон, който да каже публиката е настанена, нали можете да започвате, и чуваме публиката. Всъщност ние чуваме тази публика и вълнението е много голямо всеки път. А пък какви неща се случват зад кулиси, в момента не мога да се сетя, но понякога има много приятни емоции. Такива разни, които да ви карат да се смеете преди, буквално да излезете и да не може нещо, някаква смешна случка да ви се случва. По време на представление се е случвало. Mm-hmm. Да, по време на представление се е случвало. В момента не мога да се сетя, но са се случвали безумни неща. Разбира се как. И се преодоляват. Преодоляват се. Бързо влизат. Слава Богу, иначе ако не се преодоляват. Тогава ще е страшно. Кои са най-запомнящите моменти за твоя така театрален опит, за твоя театрален живот? Най-любимите ти, може би, роли или най-любима роля, или най-любима постановка? Кое е най-така? Не мога да кажа. Много рано сутрин е. За да можеш да... Изненадваш ме този въпрос да. И нямам... Аз тук съм се подготвила с нещо, каква голяма визитка за теб. Обаче ти ми каза, не моля няма се, да четеш, защото ти имаш толкова много награди за Оскар, за най-добра актриса и така. Обаче ми каза, не. Просто не мога да кажа в момента нещо толкова любимо. Аз си обичам всички роли. Между другото, играла съм много малки роли, с 5 реплики роли, играла съм и много големи роли. Към всяка роли се отнасям изключително сериозно и като към главна роля. Може да имам 5 реплики в пиесата, но... Така, всеки е главен герой в собствената си пиеса, както се казва. Абсолютно. И както е казал Ли Страсбърг. Отговорно. Абсолютно да, отговорно. Да. Каза младите артисти, вие сте вече старите кокали. Така сме, да. От които се учат. Тъй като има, така пак мога да кажа, едно мнение, постоянно се говори, че младите хора някак си не ставаме или някак си още трябва много да се учим или не сме достатъчно... така мързеливи сме малко повече, не сме много трудолюбиви, по-различни сме. Аз за първи път го чувам това. Много се ти резира. Ти сега нарочно така казваш за първи път. Да, наистина нарочно. Много казва, че да. Аз не съм съгласна. Да. Разкажи ни за твоите млади колеги. Има много млади колеги в театъра, които и се учат, и вече са се и понаучили, и така нататък. Има много талантливи, предполагам, от тях. Да, имаме много талантливи млади хора и много тя професията, нали, освен талант, трябва и труд. Но освен труд, трябва и талант. За съжаление, това е положението в нашата професия. Много талантливи млади хора има в нашата трупа за наша радост и щастие. И хора търсещи, мислещи, интелигентни, четящи, интересуващи се. Просто прекрасни. Вижте, ги взели явно всички други места и то за това, когато другите говорят, че няма, защото енергични са много. Ако някой дойде да ги види как загряват физиката си, говорния си апарат 2 часа преди представление. Евала. Браво. Не им се свиди енергията, както се казва, в никакъв случай. Изключително всеотдайни. Изключително всеотдайни. Гладни за работа, за нещо ново. И на фона на
така, аз не знам кой им помага, предполагам, техните семейства на фона на така ниските ни заплати. Това следва следващия ми въпрос, да, изпревари го, защото младите хора общо заето се нагласят там, където има повече финансови средства. В театъра няма такива. Да, но пък има други хубави неща. Но пък има други неща, с които да, да си задържа човек там. Разбира се. Не всичко се купува. Добрината. И не всичко се продава, както така се казва. Магазин за надежда. Много ми напомня, вчерашния ни разговор имах една също гостенка, за която си говорихме за добротата, надеждата, светлината и въобще това, което е вътре в човека, не се продава, не се купува, то го има. И ми се иска да кажем на всички наши зрители днес, че ти си един от хората, които постоянно правиш разни неща и за децата ни. И вързваш мартенички на 1 март на всички. И те припознават постоянно. И те виждам как и по детски градини. И как те обичат. Ето това. Кажи ми рецептата. Толкова дълго говорих, за да ми кажеш. Абе има ли някаква рецепта за това нещо? Вечно да си такава. Усмихната, лъчезарна, добронамерена, широка, както казвам аз. Ими, аз ги обичам и те ме обичат. В смисъл това е... Това е нещото. Ми... Това е моето отношение. И то се връща. Аз обичам децата обратно, и те ме обичат. Като бумеранг. Имала ли си трудни моменти, Елена? Много съм имала трудни моменти, да. Имала съм. Имала си много? Да, имала съм. А кой е, можем ли да кажем някой като най-труден така, който ти е било най-трудно да преодолееш, да преминеш и да продължиш за напред? Защото като че ли ние тези, които по-отстраните познаваме и виждаме само тази светлина и усмивка, си мислим, че вие сте хора, които въобще никакви проблеми вас не ви дързаят. Имала съм много трудни моменти. Един от най-трудните ми моменти беше когато Фори се разболя. Така много хора знаят, че той претърпя една операция. И даже сега в момента ми е трудно да говоря за това, което преживя нашето семейство тогава. Да, беше много трудно. Това беше много трудно. Но успяхте заедно, с подкрепата, предполагам, на всички, на които много ви обичат. На много приятели. Толкова хора ми се обадиха тогава и питаха, кажи от какво имате нужда, каква подкрепа, какви контакти, как пари даваме ти, кажи колко трябват. Беше много трудно, но имахме много приятели до себе си тогава, да. Те ли бяха спасението, хората покрай теб, усещането на любовта, усещането на подкрепата? Да. И, както се казва, благодаря. Да. Да. Най-вече. Да. Най-вече на него. Така, това беше, може би, най-трудният ми момент. Дъщеря ни тогава беше абитуриентка, не искаше да кандидатства, защото смяташе, че нали, това е момент, в който трябва да се съсредоточим върху здравето на баща. На баща и беше много, много, много трудно. Но минал. Аз виждам как се насълзи. Да, явно наистина нещата са били много тежки. И това, което ни убива, както се казваме, ни прави по-силни. Разбира се. Да. И продължаваме. Аз съм имала и други такива житейски... Знаеш, минават години, ти забравяш изобщо, че абсолютно си имал този проблем. И слава казаш, Богу, че така Боже, се случва. Боже, колко бях млада и глупава. Да. И колко страдах. С годините човек се освобождава от... как да кажа? Аз се научих да се освобождавам от желанията си. Нямам никакви желания. Приемам това, което идва с благодарност. И се чувствам страхотно. Аз се чувствам свободна. Нищо не искам. Като ми каза за Фори и болката, която видях в очите ти, не мога да не те попитам. Фори ли е най-голямата любов в живота ти? Да. Да, просто нямаше как да не те попитам за този въпрос. Да, така е. Да. Той е най-голямата любов. И дъщеря ми, разбира се. И дъщеря ти. Те са просто наистина явно хората, които те държат такава каквато си. Така е, да. Намерихме рецептата, значи. Търсихме, на всеки си има рецепт. Да, нормално е. Да. Да. Как се забавляваш, Елена? Какви са нещата, които освен да кажем, че почиваш, как се забавляваш? Видяхме, че 50-годишният юбилей, така със световъртеж, в който да, ти беше в главната роля. Аз тогава да заведех даже моя син, който на 7 години, и беше толкова възторжен, просто възторжен.
И видях толкова хора и на мултимедията, които те поздравяваха, които толкова... Да, такава изненада беше за мен. Колегите бяха подготвили страхотни изненади. Да. Още сутринта извикаха ме на репетиция. Появиха се на лятна сцена, пуснаха през прозорците на театъра много силно мои любими песни, пяха ми ги на лятна сцена. Ех, ти хубаво. Цялата студия на Фори пристигна, всички бяха с балони на, там отпред на терасата пред театъра, се събраха толкова много хора, беше невероятна емоция за мен и така започна този ден. Вечерта представлението, след това още изненади, имаше след спектакъла, толкова много приятели, мои близки, скъпи и на сърцето ми хора се събраха. Това ме държа в толкова радостна емоция, толкова дни наред. Не успях да си направя никаква равносметка. И това ще така, да питам за равносметка, която всеки казва, нали, не. Има една равносметка, която човек трябва да си направи. А сега на къде е? До сега какво съм постигнал? Не успях. Няма без равносметка. Тръгна без равносметка, не трябва такъв живот, а продължи. Да, така се случи. Така както се случи. Mm-hmm. Всички рождени дни ли са такива или това беше най-специалния до сега? Или имало други такива по-специални, които може... Да, имала съм някакви изненади. Например, преди няколко години Фори беше организирала една такава изненада с една серенада долу пред блока нашия. Е, че хубаво, сега предполагам, че всички дами пред телевизора сега си викат, ех, къде са тези мъже с тези серенади? Да, и така, имало е интересни емоции, но ако ме питаш как се забавлявам, аз се забавлявам най-много, когато работя. Това, да. Човек, когато си обича работата, тя явно е и неговото забавление. Да, ти знаеш какво е това. Знам какво е, да, аз много си обичам работата и наистина е така. Поканила съм те в седмицата на 24 май, в неделя, така мога да кажа, най-големия празник на светлината и светлия, да, и на културата, и на духа, и така нататък. Как ще го отпразнувате? Ами, на 24 май аз ще бъда на шествието. Почти както всяка година, да. Да, както всяка година. Фория също. Доколкото знам, тази година, освен буквите, които ще летят в небето на Стара Загора, ще бъдат пуснати 100 гълъба. Бели гълъби. Бели гълъби, да. И се надявам всички да бъдем там, усмихнати, да светим. И да се включим в манифестацията, която е нещо наистина много голямо за града ни. Да. И тогава, като че ли целият булевард се изпълва със светлина и вашите гласове кънчат от всички страни, от едната страна твоя, от другата страна на Фори. На тази година мисля, че и Митко, Димитър беше. Митко е, да. И Митко той е на третата така, сцена. Много стабилни, силни. Светла Тодорова е с Фори на централната трибуна. Силни гласове. 24 май. Да, ще бъде наистина много хубаво. Много ти благодаря, че стана, че дойде, благодаря, че беше с нас тази сутрин. Помогна, мисля, че на всички зрители да си изпият по-лесно кафето и да започнат деня си усмихнато и се надявам и така благодаря, той да завърши. Беше много приятно. Благодаря ти, радост. Отново те очакваме на гости. Благодаря. А вие, уважаеми зрители, останете с нас и след рекламите.